Маркъс Аврелий веднъж каза, че душата се оцветява с цвета на своите мисли. Всяка идея и всяко трептене на любопитството еуфория, кои ставате. Представете си версия на себе си, която е по-рязка, по-проницателна и преливаща се с нова мъдрост. Това не е далечен сън, а осезаема реалност. Прилагайки мъдростта на стоицизма, можете да издигнете интелигентността си и да усъвършенствате ума си до най-високия му потенциал. Ако търсите непрекъснат растеж и по-дълбоко разбиране, не забравяйте да следвате за повече прозрения като тези. Следвайте сега, за да бъдете в течение с ценни знания, които ще трансформират вашата перспектива. Нека започнем това изследване в мощните техники, които могат да ви помогнат да разширите интелекта си и да обхванете мъдростта като начин на живот. Първата техника е възприемането на промяната. Промяната е неизбежна сила, която влияе на всеки аспект на живота. Сезоните се изместват, напредъка на технологиите и светът около нас е в постоянно състояние на трансформация. Докато мнозина се съпротивляват да се променят от страх или привързаност към познаването, стоиците разглеждаха промяната като естествен процес и ценен учител. Всеки момент на растеж в живота е придружен от промяна. Независимо дали се премества на ново място, започване на различна кариера или среща с идеи, които оспорват вашите убеждения, промяната ви изтлъсква отвъд зоната на комфорт и принуждава адаптацията. Този процес изостря интелигентността ви и засилва вашата устойчивост. Маркъс Аврелий разбра това дълбоко, когато каза, че загубата не е нищо друго освен промяна, а промяната е наслада на природата. Вместо да виждате промяната като загуба, разгледайте като възможност. Развивайки гъвкав начин на мислене, вие си позволявате да виждате промяната като шанс да се учите и да растете. Следващия път, когато срещнете неочаквана промяна в живота си, отделете малко време, за да го дишате и прегърнете. Всяка промяна представи урок и всеки урок е стъпка към по-голяма мъдрост. Бъдете свързани с повече информация как да се адаптирате и процъфтявате чрез промяна. Втората техника включва възприемане на дискомфорта като катализатор за растеж. Комфортът често се свързва с сигурността и удоволствието. Уютен дом, познати съчетания или лесни разсейвания. Стоицизмът обаче учи, че истинската мъдрост се крие извън границите на комфорта. Когато изжъгвате предизвикателства, вие се отказвате от възможността да растете. Помислете за всяко умение, което сте развили в живота. Независимо дали научавате нов език, свиренето на музикален инструмент или подобряване на физическото си здраве, дискомфортът беше необходима част от процеса. Стоиците вярваха, че самите препятствия, с които се сблъскваме, не са бариери, а пътища към растеж. Маркъс Аврелий заяви, че препятствието е пътят. Вместо да се съпротивлявате на трудностите, разгледайте ги като възможности за подобрение. Следващият път, когато срещнете предизвикателство, прегърнете го напълно. С всеки момент на дискомфорт, който издържате, вие изграждате не само знания, но и устойчивост, които ще ви служат през целия ви живот. Ако тази идея резонира с вас, следвайте повече техники, за да укрепите ума си и да разширите възможностите си. Третата техника е практиката на умишлено разединяване. Вслед, който постоянно изисква нашето внимание, способността да се отдръпнем е от решаващо значение за придобиване на яснота и задълбочаване на нашата интелигентност. Стоиците признаха важността на периодично оттеглянето от разсеяване, за да позволят на ума да почива и калибрира. Маркъс Аврелий пише, че хората търсят отстъпление за себе си в провинцията, край морето или в планината, но в себе си се намира истинско оттегляне. Това означава, че истинският мир и яснота идват не от физически бягства, а от способността да се отделят от външен шум и да се обръщат навътре. В днешното хиперконтирано общество разединението може да изглежда контраинтуитивно, но е по-необходимо от всякога.
Вземането на умишлени моменти на осамотение, независимо дали чрез медитация, тиха разходка или просто изключване от дигитални разсейвания, позволява на ума ви да нулира и усвоява нова информация с по-голяма яснота. Направете навик да се отдръпнете от шума, дори за няколко минути всеки ден. В това пространство на тихо отражение ще намерите нов фокус и интелектуално разширяване. Абонирайте се сега, за да получите повече стратегии за умствена яснота и фокус. Четвъртата техника е поддържането на обучението през целия живот. Краят на официалното образование не е краят на ученето. Сатоиците вярваха, че всеки ден предоставя възможност за разширяване на нечии знания и усъвършенстване на нечие разбиране за света. Ученето през целия живот не е за натрупване на степени или сертификати, а за насърчаване на ненаситно любопитство и ангажимент за личен растеж. Епиктетът веднъж каза, че само образованите са свободни, подчертавайки, че знанието освобождава ума и разширява нашите перспективи. В днешната дигитална епоха знанието е подостъпно от всякога. С книги, онлайн курсове, документални филми и провокиращи мисъл дискусии, достъпни на една ръка разстояние, няма извинение за интелектуална стагнация. Обучението обаче не е само за потреблението, това е за приложение. Интегрирането на нови знания в ежедневието, размишлявайки върху него и споделянето му с другите втвърдява вашето разбиране. Подхождайте всеки ден с чувство за любопитство и желание да се учи. Колкото повече търсите знания, толкова по-остър и по-адаптивен става вашият ум. Следвайте за повече прозрение за непрекъснатото обучение и самоусъвършенстване. Петата техника е отглеждането на благодарност като порта към мъдростта. Благодарността често се възприема като емоция, мимолетно чувство, прежиено, когато се случи нещо положително. Сатоиците обаче смятат благодарност като умишлена практика и основна перспектива за живота. Маркъс Аврелий разсъждава, че когато се появиш сутрин, трябва да помислиш каква ценна привилегия е да си жив, да дишаш, да мислиш, да се наслаждаваш, да обичаш. Благодарността измества фокуса ви от това, което липсва към това, което е в изобилие. Когато развиете навика на благодарност, вие ставате по-приспособени към уроците, които животът представя. Вместо да обитевате това, което нямате, оценявате това, което вече е във вашето разбиране. Тази промяна в перспективата повишава яснотата и задълбочава интелигентността. В един бърз свят, където е лесно да се пренебрегне настоящето, благодарността ви закува в сега. Разпознавайки красотата в прости моменти и възприемайки уроците в рамките на предизвикателствата, вие култивирате мислене, което е отворено за мъдрост и разбиране. Ако искате да продължите да развивате този начин на мислене, не забравяйте да следвате за повече гледни точки относно личния растеж. Шестата техника е внимателно наблюдение. Обръщането на внимание на детайлите на света около вас насърчава по-задълбочено разбиране на реалността. Наблюдаването на човешкото поведение, природата или дори моделите в ежедневието ви осигурява прозрение и мъдрост. Колкото повече усъвършенствате това умение, толкова по-възприемащи и интелигентни ставате. Седмата техника е активно слушане. Много хора слушат да отговарят, а не да разбират. Сатоиците оценяваха дълбоко, ангажирано слушане като начин за придобиване на знания и подобряване на отношенията. Слушането внимателно преди формирането на мнения позволява по-добра преценка и по-широка перспектива. Осмата техника търси мълчание. В свят, изпълнен с постоянен шум и разсейване, вземането на моменти на мълчание, за да отразява и обработва информация, позволява на ума ви да се утеи и мисли ясно. Мълчанието е възможност за дълбока мисъл и интелектуален растеж. Деветата техника обхваща различни взаимодействия. Ангажирането с хора от различен произход, култури и перспективи разширява вашето разбиране за света. Сатоиците вярваха, че мъдростта идва от излагането на различни гледни точки,
което ви позволява да растете в знание и съпричастност. 10-та техника е отглеждането на любопитство над преценката. Вместо да бързате да съдите хората или ситуациите, приемете любопитно мислене. Задейте въпроси, потърсете да разберете и оспорвайте вашите предположения. Любопитството подхранва интелектуалната експанзия и насърчава обучението през целия живот. Това са 10-те мощни техники, които сатоиците, използвани за култивиране на мъдрост и интелигентност. Всеки принцип служи като стъпка по пътя към личното майсторство и интелектуалния растеж. Ако сте намерили стойност в тези прозрения, не забравяйте да следвате повече съдържание, което ще ви помогне да укрепите ума си и да живеете с цел. Продължете да търсите растеж, да усъвършенствате своята перспектива и да прилагате тези принципи към ежедневието си. С всяка стъпка напред се приближавате до най-проницателната и интелигентна версия на себе си. Следете за повече мъдрост, която ще ви помогне да растете и се развивате всеки ден.